трябва да имаме съзнанието, че нещата имат последствия, че действията ни имат последствия, идеите ни имат последствия, говоренето ли ни има последствие и да съобразиме какво трябва да направя, за да постигна желания резултат. Господ ни е създал, за да владееме този свят, да го облагородяваме и да го правим по-добро място. Едно от най-важните неща, на които трябва да научим децата си, е да се грижат за средата около нас. Не да си изхвърлят хартийката, когато тя не им е нужна вече. Не да оставят буклуците си някъде насред гората. А да ги учиме как да управляват средата, как да я почистват и как да я подреждат. Според мен чистотата на средата и подредбата и грижата за нещата е много по-важна дори и от математиката. Ние не учим математиката заради самата математика. Ние учим математиката, защото Господ е създал свят с закони, с закономерности, с определени правила, които важат. И понеже ни е създал също и ние да бъдем владетели на този свят, ние трябва да разбираме законите. Трябва да имаме съзнанието, че нещата имат последствия, че действията ни имат последствия, идеите ни имат последствия, говоренето ли ни има последствие и да съобразиме какво трябва да направя, за да постигна желания резултат. Което обаче ще рече, че човек трябва да иска нещо да постигне. Човек трябва да има цели в този живот, а не просто да се води по течението или там каквото се случи. А най-добре е целта да бъде по-голяма от самия теб. Най-малкото 20-30 години напред във времето. А най-добре 100 години, 200 години, 300 години. Вечността. Да правиме неща, които отекват във вечността.